огнището, корабчетата, това дето е спряло там, много е красиво. А сега ще се обърна тук модерната част, която е тяхната гордост и водя тук на екскурсии от страната, модерната част, така наречената Климатхаус, където какво има всъщност няма там Климатхаус и ти ми си влизала и ти не знаеш, не може да знам какво има. Чакай сега да не аз си да се Не стига сега. Да го направи нарочно. Бе, хубаво. Не. Виж къде ходи онния човек. Нищо. Ти продължаваш ли? Да. Ама иска. Да, записа ли дето е? Да. Малко по-нататък да се види Климатхаус, модерната част, ще направим и други снимки. А тук всъщност ти можеш да правиш цял час видео ли са на този телефончик. Така, можем да спрем малко, хайде дай общ план, влезе съм аз пред и да хубави неща ще направим. Това даже е по-добрият вариант, отколкото снимки гаден. Пускаш цял филм, чак че един се напът за път. Няма.